Вчера всичко стана ясно. Америка и Европейския съюз до тук сме дали 500 милиарда долара на едно надрусано лице да прави каквото си иска и то не срещу кого да е, ами срещу Русия. Наглостта на Зеленски премина всички граници. Треперещия му глас и видимите му отклонения на тежък наркоман взеха своя превес в Белия дом. Тук правя едно отклонение към либералните демократи, че подхода, при който едно население, което е избрало кой да ги управлява, не се наричат американци или руснаци, ами се казва Тръмп или Путин, е безумен. Защо до сега не казвахте Зеленски направи това, Зеленски направи онова, а казвахте народа на Украйна и украинците? Поредната информация, която се оказа пълна дезинформация. Но да ви върна. Спомняте ли си 6 месеца при началото на войната в Украйна беше задържано един от най-известните български наркотрафиканти и беше пуснат на мига. Защо ли? Мисля, че дрезгавият наркомански глас на бившия комедиен актьор, ревящ срещу настоящия действащ президент на Съединените щати, ясно показаха ситуацията, която ние всички знаем, но търпяхме. Както търпим, между другото, и да ни налагат 72 пола. Май вече сме близо до края и времето, в което различни изгубени гей наркомани, крадящи по 500 милиона на гърба на страховете на световното население, най-накрая ще приключи. Нас не ни е страх, а вас